огън на самодивските поля. Самодиви вплели своите тела, си играят със света. Чакай да ти кажа какво разправяха Бойко и другите овчари. Абе, разправяли. Че като били горе на кашлата, ги наобиколили самодиви. Самодиви. 3 нощи ги обикаляли. На 3-та месеца изгреял. Като се показала там на върха Гюрга самодива с трък здравец в ръка. Посочила му го. Хвърлят се двамата един към други. Прихваща го тя през кръста. От земя до небеса го вдига. От небесата до земя го смъква. Цяла нощ, като не му се завил и свясти ум. О, нямат си друга работа овчарите. Тази е пък от всички къщи най-хубава. Ела да те заведа да я видиш. Я! Какъв голям клон бряст. Бачо Бойко ли ви го донесе? Да те тупна ли, а? Аз мислех Стилян. То сла сам ти остана. Чувам твоя дъх сега. За дет ми направи той лице пред Дойновеца. Какво си я загалил? Кой мъж не гали невястата си? Какво си се запънала и ти? Ти пред нея, за нея, в моята къща ще ми запушваш устата, а? Не ме карай да побеснявам! Аз да си изкарам овцете навръх планината, а ти да стоиш да се умилкаш на жена ми, така ли? Припадне ли сумрака и огъня затле, приканя гората, мъжко гърло да запе, надигне се луната, огъня с лъчи разпали, стан с магически гората, само дива мене мами.